Здравейте хора, днеска ще ревю на тоя Castle, който направих в Gorilla Tag и тоя Treehouse. И сега отивам в това. Америка! О, колко надалече изглежда това. Не беше по-наблизо. Значи сега ще го ревюнем, защото аз го направих това. 2 часа ми отне да го направя това нещо. И най-накрая успях да го направя. Само ще видя тук дървото. Как съм го таковал. Тук сложих тези платформи, за да правиш паркур. И тук също те паметници. И тук има харпун, ама в края на видеото ще се пусна по него. В това не ще се затвори. И тук има те ябълки. Ям. Аз се качим на парзалката. Буквално това е Лего Gorilla Tag. Де да имаше такова. Америка! Добре. Сега се качваме по въжето до Treehouse. И тук имаме прозорче, по което може да гледаме какво се случва в света. И тук най-голямата парзалка на света. Америка! Това беше забавно. И тук тези статуите съм ги оградил с ограда, никой да не влиза. Защото може да ги щупат. Но въпреки това ще ги замерям с ябълки. Гати. И също така тоя кясъла, лошото е, че за тях блокчетата имаш ги лимитнати и трябва да платиш, за да имаш цялата версия, което е много гадно. И само да ви кажа, преди да се пусна на харпуна, абонирайте се, ако искате да получа 6 по човек и природа. Защото ще имаме тест. Добре. Готов съм. 3, 2, 1. Америка!